наркотични вещества. Първото досъдебно производство е образувано в петък във връзка с спрян лек автомобил на автомагистрала Тракия, км 210, в който са открити около 16 кг марихуана в багажник на автомобила, в два сака, общо 16 пакета. Задържан е водача на автомобила, на когото е предявено обвинение в днешния ден за държане с цел разпространение на високорискови наркотични вещества. Задържане за 72 часа и предстои внасяне на мярка за неотклонение по отношение на същия. Повече информация заместник директора на областна дирекция МВР Стара Загора ще даде Димитър Ярков. Благодаря. На 21 в петък, около 18:30 часа, служители на група главния за престъпления по пътищата спират за проверка автомобил, който се движи по автомагистрала Тракия, посока Бургас. При извършването на проверката в автомобила са намерили, както каза заместник прокурор, 16 кг марихуана, пакетирана в 16 пакета в два сака. Лицето е задържано, няма данни, същия да е криминално проверен или осъждан. Това е едно от досъдебните производства. Другото досъдебно производство е съвместна работа с сектор борба с организираната престъпност Стара Загора, когато в четвъртък бяха задържани общо 6 лица във връзка с разпространение на наркотични вещества, също марихуана. На 4 от лицата е предявено обвинение за това, че са участвали в престъпно сдружение за разпространение на наркотици, като един от тях е набирал лица, които да пласират на дребно марихуаната. Закупили се също и семена, са намерени за марихуана, подготовка за тяхното отглеждане. Извършено се претърсване на домовете на всички от лицата и на лек автомобил. В мазето на едно от лицата е намерена палатка, въздуховоди, оборудване за капково напояване, въобще за отглеждане на високорискови наркотични вещества. Задържани са и такива количества, като подробно ще даде Петко Стонов, началник сектор в БОП. Благодаря. На 20 четвъртък бе проведена специализирана полицейска операция от служители на ГДБОП и в случая на сектора в Стара Загора, като бяха задържани 6 лица за разпространение на марихуана в град Стара Загора и малките населени места. Групата действа предимно на територията на Стара Загора, като са намерени и иззети. Заместник окръжния прокурор ви каза, палатки за отглеждане, глидери, намерени са 220 броя семки за отглеждане на марихуана и съцветия суха маса. Това е, което мога да кажа за специализираната операция в четвъртък. Искам да спомена също така за проведена в съботния ден специализирана операция също, при която е образувано друго досъдебно на ГДБОП, при която са намерени 15 кг марихуана. Това е, което мога да ви кажа към момента. Има ли задържани? Намерени са на територията на Стара Загора също. Свързана ли с тези шестимата задържани или не? Това е друга, която ви казах в съботния ден. Подробности ще получите допълнително, след като бъде съгласувано и с съответната прокуратура, тъй като в момента работим под досъдебното производство. А от тия, които казахте там шестимата, колко може да кажем от тях, че са дилери? Или както ви казвате, наркоразпространители, няма значение? Наркоразпространители са няколко от лицата от групата. Какво значи няколко? Като бройка на интереса? Задържани са първоначално 6 лица. Това е ясно. Мен ме интересува лично колко са дилерите. Ей така да го кажа. Колко бройка? 4 ли са, 5 ли са? Защото едните могат да гледат само, другите да разпространяват.
момента им се гледат мерките на въпросните лица, така че допълнително ще получите информация кой като какъв е определен. На каква възраст са само мъже? Между 24 до 38 години са От Стара Загора? мъже от Стара Загора, да. А първият задържан на магистрала Тракия, на каква възраст е старозагорец? Не са старозагорци, единият задържан е на 35 години, като с него е пътувал 17 годишно момиче. Той има ли А съпричастно? магистралата? Не са съпричастни с другите По случаи. сигнал ли е действено или просто при рутинна При проверка? рутинна проверка е извършено спирането на автомобила, така че Ама Нали, как това с е превишена скорост е карал? Как рутинна проверка на магистрала? служителите на групата престъпления по пътищата са преценили, че шофьора има рисково шофиране. при него, Анализ на поради риска, което, този тип. рисково шофиране. Рисково. И поради това рисково шофиране са преценили да го спрат за проверка и при проверката са установени тези Превишена скорост или какво значи? рисково шофиране, нали, не е само превишена скорост. Блокиране, Изпреварване от дясно, изпреварване от дясно, Защото може да е бил другиран да е карал на зигзаг. не е установено да е другиран. Ако беше установено, че е другиран, ще е. Не може да бъдем коректни в Не тези помня, неща. като момиче, то съпричастно ли е към дейността на трафика? Приятелка на... Към момента не можем да ви дадем повече. Не са, и двете лица не са от Стара Загора. И откъде са? Къде са? Не мога да кажа в момента. От областта ли са? Не са от областта, не са от областта. Казвам, че е случайна проверка. Случайно. Има ли случаи, тези случаи нещо общо? Имат ли с предходния, където бяха майка и син, Не. задържани? Нашия случай, който е с спирането на магистралата, няма нищо общо с предходния. А другите два случая от 20 и от събота имат ли общо с задържаните предния Това брифинг? семейство, за което беше марихуана. обявено. А предния брифинг? Да. Да. Аз нямам такава информация. И при нас няма така информация да има. Тази група 6 души е с колко? Какво количество наркотици е задържано? Казах само семки 220. В домовете им беше открито общо количество около 1 кг суха маса. На тия шестимата. Колко пари е това горе-долу 1 килограм? Да бъдем коректни. Приблизително на пазара. Около 20 Важно ли? 000 лева. Моля? Около 20 000 Около лева. 20 000 лева. Около. Да. Не, аз искам да знам, защото обичам да пиша точно. Хората това ги интересува. Защото иначе казват 1 килограм трева, все едно е една баничка, като това не е. Казвате в момента не гледат мерките, какви мерки се поискал прокуратура? Задържане по стража. За всички 6. На 4 За 4. На 4. За 4. В момента върви заседанието в окръжен съд Стара Загора. Извинявайте, че стимата са всички мъже, нали? Всички мъже. Да, че аз нещо на възраст между 24 до 38. Да. А те къде са задържани шестимата? На територията на Стара Загора. Да, ма ясно по домовете им или пък... По домовете. Заведение. По домовете. При СПО ли е станало? При СПО, да. И 6 лица са задържани в домовете. За тях казахме ли, че не знаете, че са криминално проверени? Едно от лицата само. Едно от тези шестимата. Ама с наркотици ли е свързано Не. това, което е правилно? Не е свързано. Престъпление срещу точно. Кражба или нещо друго? Убийство, ако друго Добре осъждана ли? Защото може да Не е криминал- осъждан. А, не е осъждан. Само криминално. Криминално проявено е едното лице само. За случая в събота има ли задържано? Повече от един. Допълнително ще ви дадем информация за случая в събота, тъй като На края на деня. Тук що получих информация от наблюдаващия прокурор, че всички са задържани. Делото за мярката. 4 са. Съботният ден е вчера, нали? Да. От 20 Вече нещо- Делото, което е от 20, да.